А сега следва една песен, която от един нашумял напоследък спектакъл. Той се казва «Красива птичка с цвят зелен». И отбя, какво ли всъщност е сега, за хората да стори до сега. Това е...
идея, и си ама, тя си много успехи, всичко хубаво пожелавам. Иване, не забравиш пак, какво сте по-голяма зала. Само, че ми кажи къде ще ходиш. Така, Иване, виж какво ти знаеш. Иване, къде ще ходиш? Сега, Емилия, ресторант, който там къде да бъдеш. Изчакайте, изчакайте спокойно. Ресторан Крадин, на Сързай сме. Там сме. Лесно е. Да, да. Къде е той? Там. Кажи му къде е той, че той не къде е. Той е малък. Ще го отрубва, ти има в ресторан. Сега ли? Имаш ли време? Ама какво си нещо? Нищо. Просто е един ресторан, дисководиш се на лежава залата и да го влеса. Как ние да си? Между мен да сме със съвет. Вие ходете, ние сме цяла нощ там. А, добре. Цяла нощ сме там. Но са касетите някъде да го запишем и... Айде ще ви чакам със съвсем. Къде искам да отидем? Иван, между друго има и напиши. Искам да направя разпределение. Добре ли че? Thank you.